Здравейте! Започваме серия уроци по системата BSOFT, специално Article Manager или артикулен менеджер. Ето, стартираме BSOFT от десктопа. Уроците ще бъдат провеждани на базата на информация от фирма Luther EOD. Тук се вижда горе това, тъй като специално този артикул менеджер е правен за нея. Ще използвам тяхна база. Артикул менеджера е една програма, която е интегрирана в системата BSOFT по нов начин. Тази програма касае няколко основни бази. Като начало, сега ще го покажа това, в база данни главен каталог, готова продукция. Основната база в BSOFT се ползва като артикулна база за артикул менеджера. Или кодовете от база данни готова продукция присъстват и са съставна, даже бих казал основна, главна част, ето този 7-разряден код, в артикул менеджера. От тук се взима информация за наименованието на артикула, който ще бъде движен по съответните нива, за неговите допълнителни десенни номера, да го кажа така. Това е състав на кожата, тъй като фирма Luther се занимава с кожи и то голямо разнообразие от кожи. Тяхният десенен номер не е както при всички останали фирми 3 или 4 разряден, а доста по-голям, както виждате 8 разряден. И всички съставни и допълнителни информации влизат автоматично в артикул менеджера от база данни готова продукция, която е основна за всяка една фирма. В случая работим в 2012 година, макар че тя свършва. Така, това е едната база, където трябва да присъства вече регистриран от администратора нов артикул или съществуващ такъв. Втората база, която е важна, това е складовата база, а именно склад 1 основни материали. Ето тук ще видим, аз съм вкарал, например, 3 кожи в дециметри, в метри, със съответните количества и със съответните цени. Това е необходимо за примера. В база данни материали или в склад 1 ще присъстват реални кожи с реални дециметри и ценови групи. Началото на артикул менеджера или именно склад кроялно, който тук ще го покажа след малко, тегли от тази база. Така че тя трябва да бъде пълна с съответните кодове на кожите или подлепващите или платовете, където има такива копчета, ципове и други аксесуари. База данни готова продукция, собствен продукт, това е девятката. Тя е също необходима, тъй като началото на артикул менеджера взима от склад 1 основни материали, а свършва след ниво 9 в склад 9 готова продукция, собствено производство. Така че това е друга база, която участва в артикул менеджера. В артикул менеджера могат да участват по ваше желание още бази от доставчици. Тук е примерна база, и както и база данни поръчки от другия модул поръчки, където трябва да има регистрирана моделна колекция. Това е друга тема. Модул поръчки е цяла друга програма, която обслужва колекции, които фирмата прави сезонни, тематични или за определени клиенти. Така че тук също имаме какво да говорим. И така, както виждате, в система BSOFT артикул менеджера заема едно централно място. Аз не случайно съм го сложил на първо место, тъй като е нов модул и интегрира доста неща. Аз забравих да кажа, че в техническите описания има разходни норми, които също участват в артикул менеджера, макар че той прави индивидуални разходни норми, които ги взима от техническите описания или ги пише сам, с оглед на това да се направи ценообразуване на изделията в един следващ етап, когато те преминат на ниво 9 готова продукция. И така, артикул менеджера, това му е иконката на дадения момент. Тя подлежи на промяна, но винаги ще има едно А менеджер и една писалка. Това е идеята. Може да стартирате програмата от тук, може да стартирате програмата от операции, управление на артикул. Едно и също е. Управление на база данни, управление на артикул. Едно и също е. И така, да започнем. Артикул менеджера иска първо
ID-то на оператора, който работи. В случая аз съм едно, Бисер Алексиев. Разбира се, тук ще има падащо меню с операторите, които имат право да придвижват артикулите от едно ниво към друго ниво. В случая за демо версията съм само аз. И 4 разряден код. Влиза се в така наречената работна таблица. Тъй като артикул менеджера ще работят повече от 9 оператора, може би само 2-3 едновременно и ще придвижват различни артикули по съответните нива, работната таблица е в така наречения темплетен вариант, или това е вариант изтеглено от база данни, само тези артикули, които стоят, да бъдат прикарани към ниво 9. Това е работна таблица. Реално артикулите са разделени по месеци, за това говори документния номер, и всеки един месец приключва с незавършено производство. Ако има такова, автоматично се прехвърля в работната таблица в следващия месец. Това е организирано, както всяка една счетоводна отчетност е удобно, тъй като може да се види докъде е приключил месеца, завършено, незавършено производство и така насетне. Организацията на артикул менеджера е 9 нива. Аз сега ще ги покажа последователно кои са те. Всъщност 10 с нулата анулирано. И всеки един ред запазва за себе си точно определен артикул, включително и номер на артикула, да кажем размер, и съответната маршрутна карта, която тук показвам, ако виждате на картинката, която касае този артикул. Като в една маршрутна карта могат да бъдат не само един артикул, а два артикула. Ето това количество в поръчката 2 показва, че 2,50 върват заедно. 27.7.12 година са пуснати и върват заедно, и така ще си върват заедно, и разходната норма ще е върху 2 броя. Ако е само по един брой, 48 като е един брой, тя си върви отделно до края, до склад готова продукция, като една единствена бройка. Сега, как е организиран състава на артикул менеджера? Първите 10 на колонки, може би 12, с по-тъмното или направо черно и с жълт надпис, са основни параметри, които излизат от база данни готова продукция, от технологиите, забравих да кажа, че имаме връзка и с технологичния модул, и някои допълнителни неща, които може да вкарате в този артикул при придвижването му от първо ниво до 9 ниво. Тази информация, с оглед на бързина на действие на програмата, не е необходимо да бъде повтаряна, както в други подобни програми, постоянно за прехода от един документ на друг, а просто ще бъде променена по начина, по който ще покажа във втория урок. И така, тук специално започвам не с празна база данни, а с данни, които са от минали месеци, от юли месец, от август и септември, за да видите точно какво представлява артикул менеджера и какви параметри той поддържа. Отляво надясно, на белия фон с лилавите букви стоят нивата, в които се намира този документ и съответно този артикул или тези артикули. Това ниво 1 означава, че артикул е само регистриран. Ниво 3 по-късно ще видим какво е ниво 7, ниво 6. Това са нивата, от които тръгваме. Втората колонка, документ номер, това е уникален 10 разряден код, който съдържа в себе си годината, месеца и 6 разряден последователен код във ведомостта на месеца, когато е бил регистриран този артикул. В случая 27.7 е бил регистриран първия артикул, а в същия месец втория артикул е бил регистриран на същата дата. Това е също демонстрационно. Може да бъде, разбира се, датата друга. И така, този уникален код специално съдържа годината и месеца в самото начало, тъй като този артикул може да бъде прехвърлен от един месец в друг месец и ние трябва да имаме следа откъде е започнал той. Артикулационният номер 7, разряден база данни готова продукция, както вече казах. Вид цвят, това е онази колонка, която определя кожата, видът на обработка до номера, тъй като те искаха и номера да бъде вътре. Както виждате, размера съм го отделил, за да се вижда, че е тливо. Тук няма връзка между тези две цифри, специално за лутера има, но видът, цвета, възможно е да не носи своя номер. Това не е необходимо за моята програма.
Маршрутната карта за сега няма да я разглеждаме, но тя е важна. Тя е паспорта на пачката, изделието или индивидуалния номер, който ще пътува от първи до 9 ниво. За сега тя по подразбиране ще бъде номер 1. Тя ни играе в момента. Наименованието от база данни готова продукция. Поръчката, ако има такава, това е номера на поръчката. 6 разреден номер, специален. Тук няма да коментираме много, но първите 2 цифри са клиента, а другите 4 цифри са номера на поръчката, последователно, независимо в коя година, кой месец. Бройките по тази поръчка може да не съдържа само този номер. Искам веднага да кажа. Тази поръчка съдържа много артикули с различни номера, размери и така както е договарено в самата поръчка. Така че това е част. Ние просто визираме към коя поръчка се намира този именно артикул, респективно този. Това са различни поръчки. Ето, както виждате, тези два артикула различни се намират в една и съща поръчка с различно количество. Тази и тази поръчка обаче, 23-ти клиент е точно определен клиент, което ни дава възможност веднага да ги сортираме както по поръчки, така и по артикулационни номера, както и по времето, когато те са запускани. Значи, това е важна информация тук в черния блок, който разходна норма в случая не е написано нищо, защото в разходна норма, ако това изделие има индивидуална разходна норма, негова, тази клетка е празна. Ако обаче той взима, да кажем, 38 номер на този артикул, аз тук нямам подходящ пример, на същия този артикул, със същия този вид и цвят, 38 номер взима от 48 номер разходната норма, но с някакви малки промени, тогава 48 стои тук, което означава, че същите тези данни, но с 48, могат да бъдат използвани за този артикул, за движението на този артикул. Това е удобно, за да може в базата една разходна норма да се клонира към друга, вместо да се пишат едни и същи неща. И така, бригадата, в която влиза артикул, вкарва се ръчно, аз не знам къде ще го направите. И тези два параметра излизат от технологията. Ако ето на този артикул няма написана технология, когато сме го регистрирали, когато се е придвижал по нивата, той няма написана технология. Затова тези две клетки са празни. Ако има написана технология, съответно труда за единица изделия и технологичното нормно време в минути излизат в тези две клетки. И така, до тук това са най-важните параметри, които участват в определянето на движението на всеки един артикул или пачка от артикули. Тук може да бъдат и 10. В шивашките фирми обикновено пачките са 6, 10, 12, а могат да бъдат и единични съответни номера. Това е за сега първият урок за познаване на основни параметри на артикул менеджера. Благодаря за вниманието.